Лопни малко, лопни. Добро утро на всички. След 9 и нещо. Не станах когато исках. Обаче сега се активирам с този хубав пистолет. Активирам се с пистолета. Лопни малко, лопни. Активирам си ръцете, краката, гърба и отиваме на лостовете да потренираме. Да, айде, отиваме да правим сетове на лоста. Взел съм жилетка 10 кг. По някаква причина въобще не ми се тренира. С ръката ми сега не иска да хваща лоста. То тая по-окей, но другата въобще не се занимава. За ще видим какво ще правим. Грам желание нямам. Ей, толкова нямам. Просто ми писна. Почваме да правим някакви серии да видим какво ще стане. Направих този сет. И беше много тежко в момента. Днеска ми е много тежко ден. Много тежко. Има и такива дни. Не трябва да се отказваме в тия дни, трябва да бутаме повече. Защото когато ти е тежко, значи ще следва нещо хубаво. Не може винаги да ти е тежко. Да, много гадно се чувствам в момента. Много ми е тежко. Не знам защо. Ама ми е много зле. Нищо, ще се оправя. Направим сега някакви набирания. И отивам да към вкъщи да си направя храна и после съм на работа. Има шанс до вечера пак да сме тук, да правим сетове за световно и така нататък. Защото трябва да се правят супер сетове, ако ми се оправя тялото до вечера. Или ще бягам, или ще е тук. Малко набиранки и си ходим.
Най-скандалното е, че този мазол вече не е дупка, така идеална тая пукнатина, дето е срязана отвътре, ама още ме боли, защото не е зараснала напълно. Че като се хвана на лоста и пак леко се отпапва. Много тъп. Как играем? Тръгвам към вкъщи. Сега ще си направя един леден душ просто. Принцип след тренировка не го правя. Ще направим един леден душ. Ще си направя храната и отиваме на работа. Като цяло стана добра тренировка, обаче въобще нищо не усещах. Може би, защото вчера тренирах, нали, до по-късничко. То не е имало време да се възстанови тялото, ама сам нямам. При мен не действа принципно така нещата. Ама всичко е възможно, всичко е възможно. Поне пак имах много сила. В смисъл, беше ми тежко, обаче може да си избутам това, което исках като повторение, така че съм доволен. 5 яйца, имам ето тук някъде долу извара, лютеничка и ще хапна още малко от това нещо и тръгваме на работа. Отивам да бегам 5 км и се прибирам да правя влога, така че почваме. Още местяма, защото тук нещо трябва да измислим.
Направил съм си овес с шоколад, с мед, с фасъчено масло, с форми, с канела и това е малко масло сложих. Започвам да обработвам клипа, че са 1,4. Правя го, лям да спа и така. Утре ще видим какво ще правим. Айде, лека вечер и споделете с приятел, че има световно в България, така че да знаят повече хора и да ходим в София, да бъдем една голяма бригада.